Проблемът датира от 90-та година, когато по думите на семейството, дворното място в центъра на селото се оказва примамливо. От 2019 година обаче мястото по документи се отчуждава. 2019 стана най-големият проблем. Галя Кръстева от общината техничката, защото стана така, че се сменяше кадастъра на селото и тя през това време си е действала. Свекърва ми почина и ние решихме, дела на сестра му, на моя съпруг, да прехвърлиме имуществото. И аз отидах да извадя скица. Тя такава скица извади, щом заблуди и адвоката ми, който е дългогодишен адвокат. И прехвърлихме ни имуществото, отивам аз в данъчното закона новето и излиза така, че нашата с чуждата заповед на Леля Нивянка ни отчуждава останалата половина, която трябваше да остане за съпруга ми. От тогава семейството прави опити да си върне дворното място, като се насочва към различни инстанции, но без резултат. Пишем писма, никой нищо не отговаря. Отвърлят на прокурора, то с прокурор ще тако взелоне и всеки казва да съм водил дело да я съдя. С какви? На пенсия сме двамата. По натурален акт от 1942 година, южната страна на двора до самата сграда на ресторанта трябва да е 800 квадрата. Но 350 е отчуждено, което влиза в самата сграда. От тук до ресторанта трябва да е половин декар. Тоест 300, колко казахте? 350 е отчуждено. Ние него не го търсим, защото той е в сградата. Мен не ми трябва. Фактически 300 квадрата е отчуждено. А тя сега, новият натурален акт, ми го прави, като взема зад къщата. Това е зад къщата, не влиза. Тя просто ми го прави така, че ми го и даже ми го е направила новият натурален акт на ъгъл, че тоалетната ми не съществува, която е с дълги, тя вече над 30 години съществува тази тоалетна, сега я няма. По думите на семейството, през годините умишлено е намалявана площта на дворното място. Инженер Кръстева от отдел устройство на територията към общината заяви, че не желае да коментира случая. Йордан и Геновева са категорични, че ще продължат с опитите си да върнат мястото, дори ако се наложи да си го купят отново.